Община Кубрат възобновява обредните дейности, като се задължава да представя услугата и на мюсюлмани, и на християни. Виждате, имаме катафалка, имаме и погребална кола за мюсюлманите. Като тая погребална кола, вътре оборудването е подарък от община Нюлифер, Бурса, с съдействието на един наш съгражданин от квартал Дряново, Сулейман Улусой. Той уреди, кмета на Нюлифер съдейства с решение на Общински съвет, отпуснаха пари и цялото оборудване е благодарение на тях. Като в оборудването влиза, освен за ритуала, и хладилник. Всеки ще мине, ще види. Това е една социална дейност на община Кубрат, която гражданите заслужават. Колата не е само за града, тя е за цяла община. От село на село, от село на село. Не е за хвалене, не е за такова, но живота е такъв, че винаги се случват и неприятни моменти. Дано по-малко да се ползват и двете коли. Дано по-малко да се ползват. Но е неизбежно. Така че с попа и с кожата смятаме да осветим и да е на хайлия. Благодарим. Сега само да покажем. Това е хладилника. Хладилника от 0 до 4 градуса до 3 дена може да стои, защото знаете, само старите не останаха, младите ни са повечето навънка. Нямат достатъчно време бързо да регят, да се приберат. Днеска след обед, ако е починал, един ден трябва да стои. Това е хладилника. Имаме 160 литра топла вода. Тук е за миене и тук се слага. Тук после излиза готов. Идеята е без никаква вода навънка и се излиза. В Цар Калоян има такава кола и в Кубрат вече има такава кола. Възстановихме и катафалката, която всичко е редовно, с документално. Предлагаме и тая услуга. От госпожа Циля Йотов. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا واهدنا ووفقنا إلى الحق طريق مستقيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنالغ به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله. Bizim memleketimize buraya hizmette bulunan o kardeşlerimizin ömürlerini uzat ya Rabbi. Kendilerine hayırlı kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Ömürlerini bereketli eyle ya Rabbi. Buraya hediye edilen bu vasıtayı burada hayırla kullanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Kazadan, beladan, her türlü tehlikelerden bu vasıtalarımızı sen ve bu yapılan hayırları, bu yapılan şeyleri çoğalt ve bizleri hayır yapanlardan olmayı nasip eyle Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu Bismillahirrahmanirrahim. Благословени си, Христе Боже наш,
и же премудрило си явлей, ни спослапим Духа Святаго, и те ми уловлей се. Молим, Господи Боже наш, заобиколен от серафимите и носен от херовимите, украсил си с мъдрост човека и с благия си промисъл към добро насочваш всичко, и спрати Твоето благословение над тези автомобили и постави Твой ангел, то нези, които пътуват тях, запазени и нестрадани, от този ангел да завършат всяко свое пътуване, мир и благополучие, въздавайки Ти слава и благодарение, възхвалявайки Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Вечно съществуващи Владико, Господи, Създателю на небето и земята, който си определил законите на природата, като на всяко от небесните тела във всемирната хармония си дал свое движение и си му начертал орбита. Благослови и сега тези превозни средства, понеже имаме нужда от тях при нашия превоз, движение за пренасене на нашите блага и развитие на човешките отношения, защото от Тебе се дава знание, умелост за воденето и стопанисването им. Ето разните коли, приготвени за превоз, да принасят, ни изпрати за воденето на тези автомобили, Ти, който си господар на всички ни, огради с могъщата си сила тези превозни средства и от всяка вреда и опасност ги запази, предпазвайки ги от всяко автомобилно происшествие, защото никакво движение не се поддържа без Твоята бърза подкрепа и суетна е всяка машина и техническо оборудване. Ако Ти, Господи, ни запазиш и поддържа, да превъзнася слава, сега и винаги и във веки веков. Амин. Благославя се Дух, чрез поръсването с тая светена вода,